Са музиката, защото YouTube. Това е от Озари на M5 Pro. И отстрани. И отпред бегач след лента отстрани. Това е левия. На ново копче с ново захранване. Като диспия не работи. Дори ключа ще го изкарам. Другия мигач. По същия начин. Ядме, че не мога да се пусна звучение, че YouTube ще има авторски права за звучението. И отпреди мигача има нов фар сложен с ново захранване външно. Ето новото копче, го изключвам, ще пуснем фара. Добре свети и отстрани също свети лентата. Както свети бяло, пуснеш мигача, моментално се светва. Когато го пуснеш на ново, мигачи са за LED лента е за кола, мигачи са от мотор. Тройката е малко слабичка, но общо взето си върши работа. Я отпреди. Малко овце виждаме. Ето, ключа е изкаран. Сега го слагам. Общо взето това е. Но не можеш да пуснеш озвучение, защото YouTube почват авторски права. Малък апгрейд, но върши работа.